Имаш дискова херния, възпален нерв и не можеш да спреш работа. Това видео е за теб. Последните дни ми звънят хора, които ми казват едно и също нещо. Много ме боли кръста, слиза болката по крака, но аз работя тежка работа и от това живея. Те по принцип няма как и не могат да спрат самата работа, но болката е директна заплаха за дохода им. И те не трябва да спират по принцип работа. Затова тук не говорим за лечение, а за възстановяване, което трябва да се прави всеки ден. Говорим за подкрепа на тялото, докато работиш. За ставите, за възпалените нерви и за мускулите, които са под постоянен натиск, защото те трябва да издържат на сериозно натоварване. Когато не можеш да спреш работа, единичните решения по принцип не вършат работа. Нужна е постоянна подкрепа, минимум 2 месеца. И затова става така, че ставиксин за пиене и обезболяващия гел за мазане за болки е направен в комплект, за да може да действа както отвътре, така и отвън едновременно. Ако това е твоят случай, пиши ми на лично или ползвай телефона в профила ми. Ще ти кажа какво е реалистично, а не обещания.